Днес ще говорим и за светлината на нашата земна родина. Не случайно сме на едно особено място, виждате, в триъгълника на властта. Защото има една такава уникална метафора, понеже говорихме за градини и градина. Мога да кажа следното, че ако корените на нашата идентичност, на всеки българин, която е свързана с свещената територия, в която сме родени, родината ни, която е майка, но заедно с това имаме отечество на бащите, отците. Можем да кажем, че тези корени създават ствол и накрая има една корона това дърво. А както самото име или дума корона е свързано с царство, бих казал с третата българска държава. Така че ако държавността ни куца и всички в последно време се упражняваме в друга посока, не толкова с красиви слова и благородни названия, към това, което е състоянието на днешната държавност, то е защото очевидно дървото, онова, което има своите дълбоки корени в дълбоки води, животворни, не го виждаме с тази корона, която е она държавност на духа, която би трябвало да е проекция на общественото и духовно тяло на нашия народ, на нашата нация. Затова виждаме в нашата държавност повече паразити и малко прилича като листните въшки по време на пролет, които разяждат листата, а ние всъщност чакаме птиците, които да свият гнезда в короната на тази държавност на духа. Така че тази метафора, тя не е просто метафора, тя е първообраз, както древните поети разкриват, че истинската реалност е в онези образи, първообрази, от които черпи събитийност настоящата действителност. В тази връзка дори ние, които всеки ден ни се случват всякакви случки, целта е да прогледнем в събитийността на тези случки. Защото ние сме една мрежа от сънародници, но една друга мрежа, не като съвременните социални пошли мрежи, а една мрежа, която е изплетена от самия Творец и баща на човечеството, но и на нашият род и народ. В тази връзка е много важно, както древните са гледали на историята като една биография на един народ, както и всеки от нас трябва да гледа на собствената си биография не като някакъв вид последователност на някакви случки, а да виждаме това, което седи за тях, събитията, които са твоите страдания, скърби, радости, онези преживявания, които са на много по-дълбоко ниво. И никога една автобиография, която служи, било когато се явяваш на нова работа или някъде ти я искат, не може да отрази онези дълбоки пластове на твоята битийност, на твоето същество. Така и за един цял народ. Свещената история не е историографията, която казва датите на различни случки в времето, в хронологичното време, а говорим за едни събития в свещеното пространство и време, които се и преповтарят циклично и които са бъдещето на всеки народ и конкретно на нашия народ. Както и истинската история на твоето същество е свързано с тези дълбоки пластове на твоето битие, там където нещата имат своята повторяемост, имат цел, имат намерение, имат копнежи, имат задачи. Твоите мисли. Така един цял народ, какъвто е българският, един от, ще кажа, най-древните народи, да не кажа най-древния. И има едни такива пластове, които ако ние проникнем в тях, наистина може да черпим живителни извори,
живителни потоци, живителни сокове, за да можем и самите ние да дадем плод в нашето настояще. Бих казал, че нито един българин не може да успее вън от свещеното пространство, свещения език, свещените задачи, извън националните цели, мисия, бих казал, доктрини. Това е проблема на много българи. Благоуспяването на всеки един присъстващ на това място зависи от благоуспяването в свещената история на нашият род и народ. Сега ще кажа, това наистина са пластове. В древността има едно цяло учение древно, което може би най-първичното учение за света и за човека, разкриващо проявлението на Твореца в един човек, в една природа, в природата на битието, във всички твари, отделни видове, начала и включително отделните народи. Нарича се Огайон. Разбира се, ние тук няма да влезем в подробности, но ще кажем, че това учение е било на древните помагало инструмент да разбират какво следва подир, да разбират бъдещите събития в контекста на миналите такива. Ще хвърля една, препратка към нещо, което е в съвремието и е познато на някои, които обичат да четат фантастика, или тези, които гледат сериали, направени по научна фантастика. Има един интересен, много известен роман, нарича се "Фондацията" на Айзък Азимов. По него е направена съвременна адаптация, сериал. Там се говори за така наречената психоистория, която разкрива какво ще се случва в бъдещето на човечеството по математически модели. Сега искам да кажа, че тази идея всъщност е чопната от много по-древни начала, в оная математика, която древните се възприемали по един друг начин. Говоря за математиката на Питагора, може би сте чували, където акосматиците са така наречените ученици, които в началото следват в послушание, в лекционна форма това, което има да дойде към тях като информация. Но истинското знание идва към математиците. Това идва от древната дума мат, което означава божествен ред, виждане, отвъд видимото на едни невидими подредби, невидими закономерности, които се случват и има да се случват. Сега защо правя тая препратка? Защото, приятели, каквото се случва в момента, дори в злободневието на българската действителност, е плод на неща, които са закодирани преди това в минали събития. Излите и наистина зловредните явления и тези, в които виждаме надежда, проблясък и добри начала. Това се отнася и за бъдещите неща, които очакваме. Нищо, което се случва в историята на един народ, не е вън от причинно-следствената връзка на завети, обети, на действия, противодействия, извършени в миналото. Бъдещето се случва днеска в настоящето, но тази е разликата в свещената история от една обикновена историография, която разказва дати. Свещената история показва взаимоотношения и събития на различни пластове, които предопределят бъдещите такива. Това се отнася и за тебе в твоята истинска свещена биография. Тя се върти около причинно-следствените връзки на твоите избори относно неща завещани от по-напред, включително от твоите предци. Това е много важно да го кажа, защото ако искаш да имаш тези плодове, които чухме в тази прекрасна вечер, в това творчество, да се случи от твоя живот, има неща, които да посееш, да отглеждаш, и така и със свещената история.
Така че виждате колко е важно да погледнем свещената история като инструмент да разбираш какво ще се случи и с нашия род и народ. Затова казвам, че в триъгълника на властта това е огромният проблем, че има отвличане на тези дълбоки нива на българската същност, българския народ и на българската държавност. Защото когато в общественото тяло, подобно както в индивидуалното човешко тяло, се намъкнат паразити, чужди идеологии, чужди божества, чужди концепции, чужди модели, резултатът е този, който всички ние сме съгласни относно в моменташното състояние на българската държавност и народонаселението в тази страна. Това сме го виждали много пъти в историята, когато дойде болшевизма, примерно преди толкова години, след великата така наречена Великата октомврийска революция, знаете, комунизма, комунистическата идеология, но и преди това и след това, когато се внасят чужди на народната природна дарба, свише това, което е задача, мисия, цел, посока на един народ, тогава виждаме разруха, виждаме гнилота, виждаме онези последствия, които всички не желаем да видим нито в нашето обкръжение, нито в нашия личен живот, семейен и родов. Това многократно се е случило в нашата история, когато виждаме падения, робство, провали, разгром, унищожение. И обратното, когато има възход, когато има въздигане, когато има благоуспяване. Виждате ли защо е толкова важно да гледаме на историята като свещена и то да виждаме в нея идентичността на българския народ и род. Затова трябва да виждаме корените назад във времето. Сега ще кажа нещо много важно, което вероятно хора, които са дошли пък да чуят историческата част и може би до този момент казват, ама ние чуваме сега едни духовни, едни неща, които говорим за свещено. Ами да, другата история не ти върши работа. Вижте, които познават работата на доктор Стефан Гайт и моята работа през годините, както и книгите, които сме издавали, публикациите, много добре знаят, че откакто сме излезли в публичното пространство, има много хора, които имитират и преповтарят нашите тези. Но бих казал, нищо не ползва просто напомпването на самочувствието на българина, че имал велики предци, ако не разбере оня дух и онази свещена основа, корен, който ги е правил велики. За да бъде България отново велика, за да има корен държавност, която отново да е велика, трябва да се върнем към изворите, към духът, към божеството на нашите предци, към заветите на нашите предци. В тази връзка ще направя няколко важни взаимовръзки, дори със самото название и онова, което в историята погрешно, отвлечената, ще кажа, наука, особено в историографията, тя е очевидно отвлечена, защото за разлика поне от другите науки, които имат приложение технологично, когато една историография, която учат в образованието подрастващи изобщо учениците, довежда до такива зли плодове, т.е. технологично показва, че историографията, която се преподава от официалната историческа наука, е фалшива. Защото плодовете ѝ може да видим във всяко българско дете и изобщо в това, което се развива като самосъзнание и липса, ще кажа, или фалшива идентичност. Но затова ще свържа някои неща важни за българската идентичност, точно свързани с самата народност. Приятели, защото говорим за свещена история, ще се върна назад във времето. Най-древните извори разкриват, че има първоначално 70 народа, които са познати от най-дълбока древност, в древни документи, включително в Второзаконие, една от книгите на Тората, Старозаветната Библия. Това са познатите народи, потомци на първото човечество. И тези народи
забележете, имат конкретни територии, които им се дават, включително езици след Вавилонското стълпотворение. Да, това е точно различното от идеологията на това, че човеците са маймуни, произлязли по различни краища или от Африка. Това е безумна теория, която не почива на никаква истинска фактология, отвлечена наука. Но аз говоря за едно първично човечество, наистина, което в един момент, затова и различните езици имат близки корени, след първичната реч. Забележете обаче, защо 70 народа и защо говоря отделни територии, включително според древните текстове се казва, че има всеки народ свой ангел. Древната дума за ангел, мелек, означава буквално пратеник, но означава заедно и с това цар или княз. Тоест говорим за държавотворчески елемент, който се съдържа в ядрото на всяко народонаселение. Сега, дали народонаселението ще се превърне в народ, субект, който разбира своята мисия, задача, или обратното е губи и се превръща в население, това е въпрос точно на познаване на тази свещена история. Та забележете, оттам насетне всичко, което в по-късни времена вие чувате за разни народи, искам да ви кажа, че това е нещо, което съвременната наука изобщо не разбира, но ако последите във времето, дори днешни учени признават относно белите петна в историята, че действително различните наименования на различни народи, които се появяват в историята, така нареченото преселение на народите, са всъщност по наименования на различни праотци. И че има много застъпвания на различни народи, които почват да назовават с различни имена по свои праотци. Това е много интересен момент. Тоест има създаване на народи, обаче по признак на имена, на предци, по признак на авторитети, които са свързани с духовност, с вяра, религия, или, би го казал, чрез словото, защото и самото понятие религия е свързано с реч и е свързано с онази взаимовръзка, която е обусловена от самото слово, самата реч, от самия език. Казвам го, защото не случайно в цялото средновековие епископите на различните църкви в Европа са били епископи на конкретен език, а не на народ или нация. Изобщо разберете, че понятието нация се появява чак в 19 век. Преди това християнските народи се определят по езици. И различни епископи свещенодействаше на определен език. Затова и не е случайно, че единствено нашия език е приет още в ранната църква като език свещен. Не са така всички езици в Европа. Единствено този език, заедно с еврейския, латинския и гръцкия. Знаете това. Но това го обяснявам, за да разбирате, че тези 70 народа и териториите им са изключително важни за познаването на истинската ни идентичност, а ще кажа и твоята лична идентичност. Защото има един момент, в който свети апостол Павел, апостола на тези земи, на едно място го казва в едно обращение в Ареопага, атинския Ареопаг, като казва, че Творецът е поставил територии, ограничил е народите в различни територии, та дано биха попипали и напипали да разпознаят своя Бог. Тоест не е без значение къде ти съществуваш. Не е без значение българино дали си в Щатите, дали си в някъде в Европа или си на собствената си територия, защото тази територия е дадено точно на предците ти, но и на тебе. И само в тази територия ти можеш да попипаш и да познаеш онова вдъхновение, ония извор на благополучие, онова, което твоят конкретен, твоят Бог
Не някакви други религии, учения, идеологии, модерни или стари. Това е свещена територия. Затова казвам, че първото условие в свещената история е да разбереш свещената си територия. Да, ще кажа, понеже повечето большинството българи като население не познават тая тайна, бих казал, че българската земя не дава силата си на нас, българите. Всички знаем, че живеем в рай, така и в нашия химн, и в поезията на Бистра. Това го чухме и то действително има отражение. Но понеже и самата ни земя има пластове, и зад видимата почва и природа има една невидима природа, има едни други пластове, както би трябвало и в тебе да има други пластове, освен телесната обвивка. Така и в тази природа има други пластове, които се отключват само към истинските пилигрими, поклонници на свещената територия, завещана им от предците. Много са малко достойните и тези, които се връщат към завета на предците си, за които силата на тази земя е отворена, за да ги благославя и издига. Разбирате ли защо е толкова важно да разбираш територията, дадена на тези 70 народа и конкретно на нашия народ? Защо сме автохтонно население? Защо е толкова важно да разбираме, че това е нашата земя, че ние не сме пришълци? Че Арихът, син на Кобрат, се върна, говоря за Аспарух, се върна своята прародина. Не сме някакви варвари дошли от някъде, а винаги сме се връщали, за да освобождаваме поробената ни земя от чужди орди, от чужди сили. Това е изключително важно да го разбираме. Първо да разбираме свещената ни земя, второ свещеното слово. И трето, ще спрем след малко на отците, отечество любимо. Защото родина и отечество са едно в друго. Майката и бащинството. Но преди да стигнем до отците, да се спра за словото. Знаете ли, ето една заблуда, която се шири повсеместно пак в така наречената наука. И тя е пагубна, тази заблуда и подмяна. Чували сте това, че за славянски племена тук, за различните славяни и така нататък, и така нататък. Даже археолози, керамиката се опитват да я делят на гръцка, на тракийска. Казвам гръцка, защото даже внасят и такива елементи, които са чужди на това, което са наистина археологическите пластове по нашата земя, нашата територия. И да говорят и за славянската. А ние говорим всъщност за различни поселения и различни пластове на един и същ народ. Помнете, това е много късна измислица на една империя. Знаете, панславянизма произтича от руските конкретни имперски стремления преди няколко века. Това е доказано по простата причина, че ДНК анализите показват, че ние нямаме нищо общо с другите славяни. Нито с поляци, чехи. Нямаме общо в ДНК-то, т.е. по кръвен път. И в същото време имаме много общо и вие виждате близостта на език, близостта на словото. Защото това е резултат точно на една мисия, която българският народ е забравил. Мисията на словото. Понятието славяни или славяни разкрива етногенезис, който всъщност разкрива, че не говорим за етническа принадлежност по кръв и плът, а етногенезис по слово, чрез наричане, чрез имена. Това е концепция, която възниква точно при реформата на цар Борис, когато българската държавност има великата мисия да разпространява словото. Когато чрез глаголицата и кирилицата, които са всъщност модификации на много по-древните местни азбуки още от времето на Орфей и преди това,
като наследие на оная боготворческа реч и боготворческа писменост, ние виждаме една мисия, която се разпространява и която опложда словесно, интелектуално и духовно толкова много други народи. Това е величието на българската мисия. Вижте колко велика мисия. Вън от тая мисия, народът ни, вижте какво се е превърнал, станали сме обект на чужди културни влияния, на чужди идеологии. Не може да не го виждате. А преди било точно обратното. Културната инвазия идва от нашите предци навън. Това е понятие, което между другото славянин или славяни може да го разберете също по верска линия. Същото такова, като проекция може да видите в юдаизма. Понятието юдеин означава буквално славословещ. Понятието юдеин, това е етноним. Това, между другото, много хора не разбират. Етноним, който произхожда пак от словото. Пак от вяра конкретна. Даже мнозина се съмняват, че съвременните евреи са кръвни наследници на някогашните, но са наследници на слово или на конкретно възприятие и идентичност, която е словесна, на наричане. Така и славяните са всъщност онези племена и народи, които може по кръвен път ДНК да са много различни, но приемат етногенезис чрез слово. Наричат се по словото. Подобно, давам един пример. В днешно време самата историческа наука най-после стига до извода, че хуните, така наречените хуни, вероятно сте чели, знаете, бича за Римската империя, всъщност не са народ, а са конгломерат от множество народи. И някои казват, ама какво означава хун? И даже го свързват с някакви други племена, били там при Китайската стена. Нали? Опитват се но всички казват, че това не са същите. И всъщност в армията на Атила, тази огромна армия и една разпространена империя, е имало и гети, имало и скити, имало е множество, имало е племена всякакви, защото хората все повече разбират, и това с недомлъвки го казват, че става въпрос наричане пак по език. Аз ще ви кажа нещо, което обаче те не казват. Опитват се, правят връзки. Казват примерно, че в арменските извори, които са много древни, арменците наричат хуните хони. Сред нашата традиция няма ханове. Има канас, което означава княз, оттам е думата княз. Но има една друга дума, която идва от древнотракийски и тя е хон. Или хонт. Думата хон означава заповедник или командир. Такъв, който заповядва, който командва. Ще кажа следното. Дори днеска учените признават, че вероятно името на Атила не е лично негово име, а е титла, която проистича от думата баща. Татко. Атко. И това не го казвам само аз. Тоест говориме как племената си сменят имената по титли, по задачи, по мисия, пак чрез словото. Така че ние толкова сме славяни, доколкото сме пазители, даже генератори, разпространители на словото. Не, че имаме нещо общо етническо. Нито с руснаци, нито с чеки, нито с поляци. И това е доказано. По кръвен път ДНК-то ни. Но като слово ние сме им дали слово. Литература свещена. Вяра. Духовност. Знаете. Това е много важно да го разбираме. Защото това е да разбираш своят Бог, своята духовност, своята идентичност. Защото без да разбираш своя Бог в територията свещена, в която си израсъл, родината си, без да разбираш отечеството си в неговите високи и дълбоки недра, ти си като безкорен, ти си като сирач, което може да ходи всякъде по чужбина и така нататък и никога не намира и себе си дори и не може да благоуспее, защото е
вън от оная територия, която е завещана от самото божество на предците ни, от и на всички нас. Сега ще кажа нещо за това божество. Вие всички знаете, нали, вярата, понеже говорим, че много от тези, които ни копират през годините, работата и трудовете на Института по те наука, включително на доктор Стефан Гайд и моите трудове, се опитват, това е големия проблем, опитват се да преповторят величието, което извира от пластовете на нашата родина, език, наследственост, т.е. това, че ДНК анализите показват, че ние сме траки, че цялата ни култура, ако щете календара, ако щете празниците, ако видим обичаите, директно говори, че ние сме един народ, хиляди години живял, от хиляди години, много преди това, което в учебниците учат, че българите са дошли някъде 7 век. Това са глупости. Много отпреди това е нашата родина. Но имам предвид, големия проблем е, че винаги бягат от свещената история. Винаги духовното да избягат, защото са промити мозъци още от болшевишката идеология. Едно време преди промените, нали, това се навлязло, и другата New Age, модерна, новия болшевизъм, за да не се стигне до субекта, който единствено може да ни направи субекти. Защото ако свещеното се разбира като някакво магьосничено, или както е модерно сега, божествената реч и слово да се превръща само в някакви ритуали, както има такива модерни писателки, и се губи не само субекта на оня, който е извор на битието, но се губи и твой личен субект. Тогава народът не може да бъде субект, не може да има намерение и цел. Защото когато говоря за пластовете на народната памет, имам предвид не само случките да разбираш, но да разбираш намеренията, целите. Както ти трябва да разбираш на паразитите и на чуждите културни влияния и всякакви други намеренията и целите им, така трябва да разбираш намеренията и целите изначално възложени като задача на нашия род и народ. От древността до наши дни и за в бъдеще. Това е като душата на един народ. Както твоята душа има памет, има намерение, чувства, цели, задачи. Истинска осъзната душа означава това. Не живееща ден за ден. Нали така? Която има смисъл. Има пратеничество. Има мисия. Така единствено може да разпознаваш и силите, които се наместват в събития, сили, които са паразитни, или обратното да разпознаеш божествените сили, които са вложени в езика ни, свещената територия и в наследството на предците ни. Така че без свещена история никакви изследователи, които помпат ушким самочувство на българина колко е древен, това не му помага. Не му ти помага да разбираш колко са били велики предците си, ако не разбираш този, който ги прави е велик. Това, което ги прави велик, това свещено наследство, онова духовно богатство. Затова се връщам към тази вяра изначална на тези хора на Словото. Както и на българите, откъдето идва думата етнонима от богари, от бохарски език, езика, речта, която сътворява. Хората, които говорят езика на сътворението. Колко българи разбират, че думите им сътворяват тяхното битие, било зло или добро, че се изпълняват уния древни слова, че в силата на езика има смърт и живот. В твоят език има смърт и живот. Защо се чудим, че има толкова падение, цинизъм и зло, когато човеците, виждаме, от политици до така наречени интелектуалци, общественици, вижте им езика, вижте им творчеството, вижте им злободневието, вижте им хулите, подигравките, вижте им псевдоизкуството, за разлика от това, което тия 3 дни усетихте и видяхте, като дух и съдържание. И какво се чудиме след това за последствията? Искам да кажа, че един народ, когато
не изпълват със съдържанието, което му е поверено, неговата мисия, не изпълват със съдържанието, изначално вложено в него, своят живот, своето битие, своята мисия, своята биография, тогава същите тия сили стават зловредни в него. Изведнъж тая свещена територия, свещен език почва да работи против този народ и против този човек, който неха и потъпква свещеното, върху което стъпва, без да го разпознае. Древните богомили. Ще говоря за тая вяра. Много е различно това, което може би ще четете в интернет за разни псевдоизследователи, където завеждат вярата на предците ни непременно в Индия или някъде другаде, смесват с New Age всякакви практики, йога и така нататък. Ще ви кажа, това е много по-древно учение, много по-велико и мощно. То е съвсем първично. То е наследие на това, което древните траки, което Орфей им завеща. В нашите книги може да прочетете много повече от това в Буксбогър и електронната книжаница, който иска да си купи. Но аз в този смисъл в момента няма да навлизам в подробности, само ще кажа, за да имате светлина. Много е важно да схващаме изворите на нашата традиция, духовната ни традиция. Защото, приятели, богомилите са християни. Те самите са се наричали християни. Но точно по същия признак, по който казах, че словените са наричани чрез словото, както юдеин означава славословещ, ще ви кажа, че думата богомил не идва от някой поп-богомил, може да е имало такъв, както има много имена по светци и така нататък, но думата богомил означава буквално, ако го видим като превод, подобие на него, има в традицията в Палестина и това е името Давид. Давид в превод от еврит буквално означава мил Богу. С една дума виждаме, че има наричане на определени етноси по слово и по духовност. И забележете, ако юдейни принадлежност към вяра, но след това, знаете, Давид е от юдейското племе, нали знаете? Това са месиите, всички месианската идея. Не само това, че от Христос е от Давидовото племе, говоря за неговото рождение по път, не по божествена благодат като единороден. Грешка на език, това не е благодат, не като единороден имам предвид, а говоря роден като човек, чрез светата Дева. Нали, забележете, той е през юдовото племе. Затова тая традиция при богомилите, забележете, подобно както и до ден днешен евреите, дори тези, които болшинството отхвърлящи Христос, те чакат Месия пак от коляното на Юда. Разбирането на нашите предци, които наследяват една християнска вяра още от светия апостол Павел, затова има някои от тях се наричат и павликяни, преди да се наричат богомили, по Павел, по своя апостол. Там е павликяни, от Павел, Павлови. Но после се наричат богомили, за да изкажат много ясно своята вяра, че те са особен род. Наследие и род, който е Христов род, род на помазаници. Затова най-основното в учението им, което е останало и до ден днешен, е, че най-вече те почитат последованието на духа. Това е основното на учението, тъй нареченото приемане на духа, дарът на духа, което те си имат и конкретни степени на това приемане на духа. И това се знае. Сега крие се следното, че тайната книга на богомилите всъщност е откровение на свети Йоан. Защото това е връзката, точно както казах, с името Давид, мил Богу, неговия баща на Давид е Есей. И веднага може да видите връзката с Есеите,
есеите по времето на Христос, оная общност, в която принадлежи, от която произлиза и самия Йоанн Кръстител, предтечата, свидетеля, който подготви пътя пред лицето на Христос. И защо ги обяснявам тези неща? Защото това е друг тип християнство. Автентично. Друг тип имам предвид от това, което всички ние познаваме, дори като държавна религия и така нататък в съвремието. Казвам го, защото това е изначално. Това е друга вяра. Йоанн Кръстител е една друга традиция, която е извън юдаизма. Той излиза извън пределите на юдаизма. Знае се това. И това е много важно да го разберем, защото християнството на нашите предци и нашата вяра не е гръцкото християнство. Въпреки че може би гръцкият ортодокс е най-близък до вярата на предцините ни, не за друго, защото императорите офици са в основата на разбиранията, както за триединството, доктрините, тайните, които като мистерия и таинства се възприемат в църквата. Казвам най-близко е, защото оттам и по-късно другата историческа църква, римокатолицизма, възприема изобщо таинствата. Това е типично наследство от траките. Мистериите на траките. Иконопочитането, мистериите на образите, това не е еврейско наследство. Това абсолютно няма общо с еврейската традиция. То е изключително тракийско, орфическо. Както и самото име Орфей означава храм. То е наследие в точно тия мистерии. Мистерия значи таинство. Великите Христови тайни. То е преплетено в ортодокс. Проблема е, че точно както преди хилядолетия тракийския епос е извратен в гръцките митологични разкази, гръцката митология, това виждаме, че гръцкият ортодокс загубва сърцевината, загубва самото съдържание на това, което изначално онези мъдри бащи на вярата, мъдри учители и пророци дадоха на нашия народ. Това е проблем. Проблем е, го казвам, защото мнозина, които ще слушат след това и видеото в мрежите, трябва да осъзнаят, че когато се опитват да свържат вярата на предците ни с някакви източни учения, трябва да помнят, че всъщност вярата и на изток е дошла от тук. Дали в Индия има учение относно също тройци като познати във ведите и така нататък, то проистича от онова послание, пратеничеството, за което се споменава в гръцките митологични карикатурни версии, че Дионът на Тракия е отишъл чак до Индия. Великият Дион. И е дал цивилизацията на индийците. И това се знае, чували сте. И това не го казвам аз, това го казват гръцки автори, антични автори, други от древността. Но го казвам, че ето, виждате ли, има в момента една подмяна, понеже хората нямат оригиналната духовност, се опитват да излезат в някакви други, да приложат някакви чужди влияния, пак паразитни идеологии, духовност, паразитна, външна, чужда на нашия народ. А ние си имаме. И ще ви кажа, това, което и по вази или по разни археологически находки, по храмове, дето казват, че били гръцки богове, това са фалшификати на съвременната наука. Гръцките богове са карикатура и акомодация, т.е. пропадане и изкривяване на първичния епос в Тракия, където всички тия сили, не случайно ги дават изрисувани с крила, това е първата ангелофания, даже много хора не разбират, че изобщо понятието ангелос, вестител е свързано с тази традиция, но в древността единият бог, Хероса в Тракия, има множество мултипликации като проявление в природата, в стихиите, това, което в християнската традиция после се възприема като ангелофания. Множественост, явяваща единия. Затова Херос и Хероси. Друг път много пъти съм говорил, че дори в Откровение на Йоанна, тази най-богомилска книга, това е тайната книга, която идва още
в традициите още от Енох, защото е на образна реч, на една мистична реч. Всичко там е таинство, мистерия. Това са тракийските най-древни традиции. Но още там се споменава Христос, от чиято уста излиза тракийският двууст меч. Буквално и в оригинала, който иска да провери, термина е Ромфея дистонст. Известен в цял свят. Дори старозаветната Библия, когато е преведена от 70-те, Септуагинтата, повечето от вас, вероятно, ако не знаете, превода на старозаветните писания. Когато се говори за меча, който стои на входа на рая, тук в поезията на Биста имаше такъв намек, също се използва този термин. Значи за тези автори е било важно да се каже не какъв да е меч, а двоустия, от две словеса, от две уста. Меч на Тракия. Върху това няма да продължавам, само ви давам податките, в които да потърсите и да се задълбочите. Просто искам да кажа, че истинната вяра е на оня, който в дълбините на народът ни и в тази свещена територия, той е там. Но трябва да бъде издирен, намерен, да се върнем към него. Той крие лицето си, но той е единствения изход и основа. Той е онова, което липсва в уравнението, за да има правилно решение. Той е оня, който се проявява в твоя живот, в живота на всички ни, като съдия много пъти, като съдби причинно-следствени, но той, който ни дири и ни призовава и днес. Между другото, тая троичност и там е разказана на древнотракийски Терос, за разлика от гръцки, където означава богиня, дето богинята майка, но на древнотракийски Терос означава животворящия дух, означава дух, раждащия дух. Отецът там е нутрай, даващия. Какво по-типично за един баща? Да е даващия. В него хляба, в него ножа. И накрая словото, за което говорихме. Но ще привържа в тая посока, за да не ви натежи много, че единствено в Орфеевия завет, неговата първите две заповеди, най-основни, се казва най-великото. Казва, че Бог е твоята майка, твоят баща, твоята сестра, твоя брат. За първи път Бог се явява точно в най-дълбока древност, като Бог най-близко до човешката природа. В ония взаимоотношения, които възпяваме като свещени, като благородни, като верни, като себеотдаване между мъжа и жената, между родствениците, между тези, които се обичат. И ако най-древните традиции говорят за Тамов завет, който е свързан с свещеното единство между мъжа и жената, ако Еноховия завет е свързан с взаимоотношенията между видимо и невидимо, между онези невидими раси и видимите човешки народи, и ако Ной, известният Ной, Ноевия потоп, е оня, който му се даде да стопанисва новата земя след потопното човечество, този, който беше пазител на една чиста, неосквернена от всякакви хибриди човешка раса, от всякакви извращения, то ще кажем, че Орфей ни завеща точно тази любов, която се явява между нас. Бог, който се явява между нас. Тая любов, която толкова липсва сред нас, българите в момента, а оттам и доверие. Защото доверието има една основа и тя е любовта. А българите сме станали българомразци. Ние се ненавиждаме помежду си. Не говоря за себе си и за стоящия до тук. Липсата на любов, оттам и на вяра. И ще завърши с тези думи на същия Орфей, който заповедта му е да пазиш винаги любовта и правдата. Мисията на българския народ е тая любов, която е верност, но която и ражда правда, правосъдие, справедливост. Самия факт, че се образуват все нови
сдружения, партии, все в тях има справедливост. Все неща, които гладуват и жадуват българите, ги нямат. Много ясно ни говори къде е разковничето. Къде е отговорът. С това ще завърша, приятели, но нека остане този извод. Беше много приятно да чуя така да ме представи Диляна като водач, лидер, идеолог на автохтонното движение. Какъвто съм. И тук не е необходимо да съм смирен фалшиво, защото моето смирение не е относно задачата и мисията. Народа ни, това не значи да си смирен, когато си мислиш, че си дупка на кавала, последна дупка на кавала или опашка вместо глава. Смирението е пред оня, който ти е дал мисията. Истинското е смирение да си изпълниш задачата. Помнете това. Смирение не е както много хора казват да си безличен. Смирение е да си изпълниш задачата, каквото и да ти струва това. В твоя живот, в твоята биография да изпълниш твоя дял от общото дело. Но ми хареса, което чух, но си казах колко ли ще ми е трудно да бъда водач и да събуда един народ отново към корените на свещена земя, свещен език и отечество. И завършвам накрая, понеже говорим се за лидери, всеки се бори да бъде лидер. Аз съм лидер, но под лидери. И истинските лидери са нашите свети отци. Великите свети отци, от които последен виждаме духовен баща, по който се нарича народа ни, както в древността народите се наричат по бащи, по предци. Левски. Но точно той говори за свещена република, т.е. република, която е свята, тя е посветена. Република, свещеното означава посветено. Не каква да е република, а която има задача, която е свята, свещена. И всичките институции имат свещена задача, свързана с точно тая любов и правда, правосъдие, справедливост, която толкова липсва днес. Ние си имаме лидери и водачи. И те са живи. Защото за Богът на живота всички са живи. Нека това да е началото. Тази вечер. Не краят, а началото. Българите да разпознаваме все повече своята родина като родина на светлината. Оттам ще имаме светлина в мрачния път и мрачната действителност, в която е влязъл целият свят. Дай Боже. Амин. Благодаря ви за вниманието.